Здравейте, аз съм доктор Мария Чолакова, това отдавна не съм го казвала. И днес ще бъда малко емоционална. Това е подарък от един от първите ми пациенти. Когато ти дойде при мен, толкова притеснен и толкова отчаян, аз намерих толкова много общо със себе си, че аз бях сигурна, че мога да ти помогна. Всички пъти, в които си ми казвал как ще ги оправя всичките тези баки, където съм ги забъркал покрай този алкохол, знаеш какво ти казвах? Това не е твоя работа. Твоята работа е да останеш трезвен. Всичко ще се нареди като пъзел около това. Ето сега виждаш колко съм била права. Виждаш как нещата започват да се получават. И те уверявам, че нещата ще стават само все по-добре и по-добре. От цялото си сърце ти благодаря за този подарък, защото наистина живея за подобни моменти. Обичам те и ако си мислите, че съм приключила, не съм. Това е от друг мой пациент. Извинявайте, малко ми е счупен нокътя. Когато си чухме с теб по телефона и ти беше толкова плаха и толкова несигурна, толкова изплашена, направо не знаех какво ще стане, когато постъпиш в рехабилитационния център. За щастие, ти ме изненада много приятно. И промяната в теб, макар и за толкова кратко време, е огромна. Наистина, хора, ето за такива моменти си струва да се живееш. Това наистина са моментите, които спират дъха ми. И често ми казват: знаеш ли колко много ти взима тази работа? Тогава аз винаги отговарям: а знаеш ли колко много ми дава тази работа? Така че исках да споделя това с вас. И не забравяйте, останете трезви.